Николаос Ситиридис, Катерина Евро, Евелин Костова и професор Кантарджиев започват голямото търсене на таланти. Обещаваме изненади, смях, сълзи, извънземни... Професоре, може ли да установите контакт? И истинско изумление. България търси талант. Специално издание. Понеделник, 20 часа, BTV. За нас е огромно удоволствие, че всичко за изданието ще разберем от Сашо Кадиев и Даниел Петканов. Благодарим ви, че сте тук и понеже сте гости след Иван и Андрей, които са емблематичен танем в повече от вече 20 години, пожелавам и на вас такъв дълголетен живот. Ние сме Иван и Андрей за бедни. Така ли? Не ми кради смешките. Пипи, първо много ти благодаря, че ти покани. Страхотна си. Аз тебе те обожавам и те уважавам. Ти си една от най-добрите водещи, най-добрите журналисти, една от най-интелигентните жени, майка за пример и дъщеря на голяма Таня Пенчева. То в момента и без това не се излъчва, така че спести си тези комплименти. Благодаря. Така, и сме се събрали, за да добре дошъл и на Даниел Петканов. Та, какво ще очакват зрителите и всички ние утре от 20 часа? Да, ние с Дани поне говорим и двамата много, да си разпредели малко. Дани, почни, ако искаш, или както предпочиташ. Както винаги, България търси талант е едно от най-гледаните телевизионни предавания в цяла България. И в целия свят. И в целия свят. Това е най-успешният телевизионен формат. За таланти и за хора с изключителни умения. Над 70 държави са го прожектирали до този момент. През десетките години в различни мащаби. Той затова се научи на чужди езици, за да може да гледа какво прави конкуренцията и става още по-добър да се надгражда. Само, че никъде не видях конкуренцията, човек като Дани Петканов, там не ги ползват. Е, това е, тогава нищо много. Между другото, когато човек види много голяма разлика между него и този, към когото би се стремял, когато иска да прилича, така говори. Ето така. Защото знае, че няма как и срещу него да прилича. Това е непостижимо. България търси талант, действително с 8 сезон. Значи идеята е, сега да ви кажа с две думи на тия, които не се разбрали, действително това е България търси талант, 8 сезон, който върви в ефира на BTV. Аз и колегата ми Дани Петканов, когато аз много харесвам и почти обичам, сме заедно вече няколко сезона в това предизвикателство да водим това шоу. И зрителите на BTV ще видят сега в понеделник, утре, 14 февраля, Деня на влюбените, старта на нашата поредица, като това е специално издание за утре. Иначе стандартните епизоди си вървят всяка неделя от 8 часа, но утре имаме специален епизод, с който да открием сезона, да покажем на хората какво сме подготвили, какво ще видят те. Ще бъде пълен с изненади. Утре, Дани, някакви акценти да открием. Разбира се. Дали да ги разкрием? Да ще ги разкрием. Първо ще има една страхотна любовна двойка. Дали да разкрия. Добре, ще има, добре казвам ви, понеже тематичен ден, утре ден на влюбените, ще има една влюбена двойка, хора, които наистина се обичат на сцената, на България търси талант, които ще покажат таланта си през любовта, през това да са заедно, през този съюз, защото те двамата участват в един номер, който между другото е изключително красив и впечатляващ, атрактивен. И сложен. И много сложен. И опасен. И опасен, както любовта е опасна, да. И те ще демонстрират това. Това са, например, и от нашите участници утре. Да. Друго? Имаме животни. Разбира се, на къде бе животни. Давайте. Малки кученца, котки. Коте, което се казва как Моцарт. Разбира се. Аз имах куче Брамс едно време. Да. Брамс? Аз имам птица Штраус, се казва. Да, но... Аз имах папагал Бах. Браво бе, ние се събрахме тук. Ама летеше и така не слушаше много. Слушаше от клетката и не искаше да се прибира. Ще видим ли този сезон талант, който не можем да си представим дори, че съществува? Според мен да. Има един японец, няма да издавам всичко за него, но той е талант от световна величина. В Япония е мега известен. Целият свят дори. Да, милиони хора го следват. Той има талант, който до сега не бяхме виждали. Аз даже като го видях в началото, понеже го следвам в социалните мрежи, и си викам, това не е възможно. Някой се прави на него. Да, защото той е наистина голяма звезда там, а ние сме го поканили, той взе участие в нашия талант. Да ви попитам за членовете на журито, не към теб. Успяхте ли вече да се сработите? Ако и ти трябва да се сработваш с журито, къде ще му излезе край? Ние с Сашо все пак като старши в екипа нямахме никакъв проблем, естествено, но и журито самото нямаше също никакъв проблем. Между другото, това са хора с така да се каже, кариери, така или иначе изградени и имат опит. Но професор Кантарджиев, той няма този опит. И затова той е кърч. Затова той е изненадата на сезона. Добре, да всички помним неговите емблематични реакции по време на брифингите на щаба, но изненадва ли и вас? Значи, толкова се смеем с професора, нямате представа. Първото е адски сладур, много еродиран човек, винаги има какво ти разкаже. Страхотни реакции. В началото малко, нали, човека се чуди, защото изведнъж попада в големия шоу бизнес. Оттам почва да се метат наляво надясно всеки таланти, акробати, животни, балерини, малки деца и той човека се ушашава и пари момент, обаче много му
хареса. И както той казва, да ви кажа, много ми хареса това изпълнение, да ви кажа. И аз ви подкрепям, пак да ви кажа, много ми хареса. Нали, има и такива негови коментари, дига веждите, страхотен е професора с мустака, много сме доволни от професора, той е нашия доктор. Вчера, като гледах епизода, имаше моменти, в които професора, без да говори абсолютно нищо, именно с тези негови мимики, направо те кара да паднеш от стола. Буквално, толкова е готин, толкова е естествен. Между другото, това е, може би, едно от най-ценните и липсващи качества. Всъщност, на всички нас, които се занимаваме с този род работа. Или на всички вас имаш пред. Да. Той си липсата, да бъдеш, е липсата да бъдеш естествен. Защото се опитваш да бъдеш по-добър, да го направиш, да го пресъздадеш по-добро, максимално добро, обаче това пренавиване всъщност прави нещата да не изглежда толкова. Той, а да. То толкова свободно. Той няма какво да доказва. Добре, с една дума можем ли да ги опишем, да речем кой е най-строг? Е, Николаус. Най-строг Николаус. А то път, между другото, Николаус беше много строг. Много строг. А добре, а кой пуска най-лесно в следващия кръг? Ами, може би майка. Госпожа Евро. Госпожа Евро. Най-забавен. Аз не съм госпожа съгласен. Евро. Аз не съм съгласен с теб, между другото, че майка ти пуска лесно. Така ли? Кой пуска? Ти ли пускаш по-лесно? Аз не пускам, защото не знам. Дръж се прилично, ако обичаш неделя. Прекъсваме за едно кратко видео, моля ви, понеже е тематично. 30 секунди. Ето един от тизерите, които зрителите ще видят съвсем скоро. Ежо. Това, което ще направя, мисля, че е непредвидим трилър. С нотките на екшен и романтична комедия. Да, идеално. А ти е майка. Абе, като ти масна. Останете с нас. Връщаме се след малко. Ужас, ето това е отново пореден красавец, който се качва на сцената на България Търси талант и впечатлява веднага жените в журито, съответно Евелин Костова и Катрин Евро. И мен ме впечатли, признавам си. И него. И аз бях възмутен, защото и майка ми Евелин му иска телефон, иска да се видя с това момче, нали, да им покажа там какво ще прави. И аз съм много възмутен, мен това ме дразни. И ако обичате, не ги излъчите ти работа. И си вредни, аз ли да те уча. Добре. Имаме, нашия екип имаме предложение за следващи участници, може би след няколко години. Нека да се опитаме да ви изненадаме приятно. Първият участник е... Вижте го. Никога не сте чувал битбокс, наистина. Ти обратна РНК полимераза чувала ли си? Най-красивото кате на света. Малкото кате Кадиева, а сладката ми дъщеря правеше битбокс и двамата бяхме в лек батъл. Но се оказа, че не се прави както аз. Да, за да нямаме батъл, ние сме равнопоставени. Преминаваме към следващата изненада. Каква е тя? Вижте. Габриел, посочи ми Васил Левски. Е така. Къде? Къде е Васил Левски? Е така. Да, точно така. Това е Васил Левски. Габриел, посочи ми сега Кирил и Методи. Е така. Ето ги Кирил и Методи. Позна. Сега, Габриел, посочи ми цар Симеон. Браво, точно така. Цар Симеон. Браво на сина ти. Дай как го учи на история. На колко години е? Ами, тук на това видео е на година и... Не знам, ще те излъжа. Ма доста по-малък от сега. А по-малки от сега, да. Поне година по-рано. Да, това беше преди повече от... Значи, песни сега знае вече и роднините на тия хора. На година и половина. Тя майка ми е преподавател, беше по история и по география и тя така явно му обръща много внимание, както и ние, разбира се, но нали знаете, бабите, няма по-хубаво това да си и баба или дядо. Институция баба го има само в България. Пипи знае, живяла и в чужбина. Никъде по света няма една баба ти гледа детето. Тук сме най-големи късмети, защото го имаме това и това е национално богатство. А тук е обратната логика в България. Никой не е длъжен бабите да им гледа внуците. А вие вече успяхте ли между вас да изградите добро приятелство или просто сте добри актьори в момента?
Да. Той е много добър актьор, не само в момента, ами по принцип. И преди това. Обаче в личното отношението, примерно, празнувахме много година заедно. Ходите ли си на гости? На, света познава и по-щедри хора от Александър Кадиев, разбира се. Но... Да, познава ги, но не и в лицето на Дани Петканов. Не, между другото... Между... Който се оказа по-стиснат от мен, ние сме Зодия 9 и двамата. И двамата лазерен лъч не мога ни влезе, но той, казвам ти, бие всички рекорди. В Италия ми изненада, бяхме заедно в Южна Италия. Една вафла не ми купи. Между другото, не е така. Италиански. Между другото, само искам да добавя, понеже той е на шега тази тема, може би, но къде на сериозно, хората се променяме. Защото аз наистина, като Сашо... Започнах един? Бях, може би, стиснат или пресметлив, или не съм харчил пари за глупости, така да го наречем, но може би да го кажем, нали, право кубе в очи. Стиснат бях. Но от един момент нататък осъзнах, че всъщност това нито ще ме направи по-богат, ами напротив, обременяваме, защото осъзнавам, че всъщност правейки си сметката до стотинка или мислейки тънко, това не е добре нито за мен, нито за околните около мен, така че гледам понякога да компенсирам, като дори плащам сметка. Това е много древно или не знам си какво, но просто искам да кажа, че хората се променят. Добре, кажи си ти, моля ти, защото няма да, време. Пипи, казвам набързо, защото много ни е приятно в тази компания. Само да кажем последно, утре да гледат хората България тръста над, разбира се, започва моят сезон, ще е наистина страхотно, обещавам. Да, зверско. Кажи за Софина Бобчева, че имаме ваша... Имаме в други ден премиера, уважаеми зрители, на 15-ти, което е в други ден в театър Сълза и смях, на най-новия спектакъл, който ние правим в момента, сме на финала вече с София Бобчева, игра за двама. Виждате откъс от кратък откъс от бекстейдж, когато правихме фотосесия. Това са различните образи. Ние играем 16 различни персонажа в 8 различни ситуации и това са персонажи от нашия живот. Иво Сиромахов е автор на текста. Това са персонажи от живота ни, плеймейтки, политици, астролози, патриоти, националисти, т.е. хората, с които се сблъскваме в ежедневието, и ние ги през сатира и през забава ги представяме на широката аудитория. Ще играем в различни градове, да ни чакат живот и здраве през март месец, на 12, на 13, на 14 сме в Бургас, Варна и София. На 9 април, искам да подчертая, съжалявам за отклонението, в Лондон ще ходим да играем, за българите в Лондон, игра за двама, този спектакъл. На 9 април, моля ви, се взимайте билети, за да има смисъл да дойдем, защото в тази криза е трудно да се пътува. Обещаваме ви, че ще се посмеете. Два въпроса, на които аз държа. Моля ви, максимата, която ви води в живота. Ох, максимата, която ме води в живота, не я спазвам. Да, кажи я се пак, въпреки че не я спазваш. Еми, тя е... Между другото, на това искам да науча сина ми. Mm-hmm. Не лъжи, не мрази и няма нищо невъзможно. А, т.е. не гледай какво правя, аз гледай как те уча. Да. Ами, моята максима в живота е свобода и страст. И по много и от двете, да. Добре. И последното нещо като граждани, което ви възмути. Защото ние сме свикнали да ви виждаме усмихнати. Много неща ни възмущават, обаче не знам дали... Дупките ме възмущават, бесяват ме. Бесяват ме пътищата, да, и дупките. В този период от годината, винаги след снеготопенето и така нататък, има огромни дупки, огромни кратери. Възмущавани от цялата уредба на движението в инфраструктурата. Двумилионен град, който не е предвиден. Много е мръсно, гадно, не искаме да плюем това. Обаче наистина живеем в някаква страшна мизерия. И не мога да слагат тия шахти, дето са, нали, знаеш, капацитета за шахтите. Примерно на околовръстния път на новото на Симеонско. Има 40 шахти в... един километър. Това ще си го обясниш в понеделник преди обед. Прав си на, много... На лентата, не точно там, където минаваш. От битовизма да се върнем към 14 февруари и романтиката. Утре как ще отбележите в лично качество празника? Готов ли си? Аз ще го отпразнувам в много голяма компания, заедно с всички таланти от предаването, тъй като в 20 часа ще заседна пред телевизора, въпреки че гледах епизода. Нямам никакво търпение и между другото с удоволствие ще споделям тези моменти и в социалните мрежи, за да може да повече хора да станат свидетели. Между другото, не забравяйте, наистина, 20 часа, неделя, не. Не сме неделя. Понеделник, 14 февруари, BTV. Нещо романтика. Аз ще бъда в театъра. Пак ще играя театър. Така ми се е паднало на 14 февруари, така че се прибера малко по-късно, за да прегърне любимата Ива. Тя сигурно ще гледа през това време талантите, докато аз играя, все пак да види приятели как се справя. Това е. Нещо за любовта? Да, за любовта е най-хубавото нещо. И аз силно искам и вярвам, че трябва в един момент човек да осъзнае каква е отговорността да обича и да бъде обичан и това да продължи вечно. Смело и страхно. Да, става едно. Става по-трудно. Добре. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Успех утре на старта на новия сезон. Петя, благодарим ти. Ние много те харесваме. Много си обичаме. Позитивна и лъчезарна. О, благодаря. И умна. Ето тук пак се появи черен бланк. Хората няма да го видят това. Ние продължаваме на любовна тема, защото не знам... Поздрави на майка, нашите... ще ходим в Америка.
Не знам нашите зрители дали ще празнуват Деня на Свети Валентин, но аз съм сигурна, че всеки от нас има своя начин да отпразнува любовта си. И накрая, любовта, само тя има значение.